Здравейте и добре дошли в първи епизод от поредицата Във форма за сватбата. В момента на екрана виждате 57-килограмовото аз на 20 март, денят от който стартира моето изчистване. Денят, в който намалихме моите калории, така че да навляза в калориен дефицит с цел да свалям килограми и най-вече целта е да сваля подкожни мазнини, разбира се. Положението не е толкова зле, даже бих казала, че е доста прилично, но беше време да започна с изчистването на трупалите се подкожни мазнини, тъй като до сватбата ни никак не остава много време. По време на тренировката днес ще ви разкажа повече за калориите и макронутриентите, на които се храня в момента, тренировките ми и други неща, свързани с това. А сега се запътваме по вълнуващи задачки. Пожелавам ви приятно гледане на влога. Току-що приключихме една среща с хора, които мислим да направят нашата украса. Не мислим, ами мисля, че вече се решихме те да бъдат. Да, първо мислихме с една агенция, която ще е в местността там на правата на сватбата, но в последствие преценихме, че е по-добре да комуникираме и да излезем нещата с хора, които са тук в София, и всъщност това са и хора, които познаваме. Те правиха и украсата на сестра ми на сватбата, на други хора, които са ни приятели, често им правят украсите по събитията, така че... Те сме имали винаги добри отзиви за тях, а пък да, при другата решихме... агенция нямахме никакви отзиви. Изглеждаха добре нещата, които са правили, но някак си, не знам. За нас е по-сигурно не. И по-добре да действаме по този начин. Да, абсолютно. Така че... Да, решихме... Да действаме с тях. Всъщност днес финално го решихме, че ще действаме с тях. Имахме сутринта преди малко среща. Тя всъщност продължи... Само да кажа, тя продължи 3 часа. 3 часа, да. Не тя ще бъде толкова. Говорихме си повечко, да. Цялото, не само за нашата сватба и други неща. Те са много готини хора. А сега ни предстои нещо много яко и то е... че отиваме да запазим дата за гражданския ни брак, защото как фуфля. Защото вече е време да запазим датата, която искаме. Ние сме 100% сигурни, че на този ден сме ние, на който искаме. Я се зарадвай! Уху! Като жена. И така, отиваме и ще се видим след малко. Чакаме си да влезем, за да запазим датата. Аз много се вълнувам, не знам за него. Разбира се. Викаш, нямаше да си им предложи, ако не се вълнуваш. Много ясно. Това ти ме разказва. 105. Мерси. И... Запазихме дата за гражданския брак. Ето и потвърждението. Представлява една тетрадка вътре с всички документи и декларации, които трябват. Даже сега мога да видя всъщност какво по-точно се изисква да занесем в обредната зала. Столичен дом за радостни обреди. Горе-долу седмица преди датата на гражданския брак трябва да занесем двете лични карти, попълнена на декларация за сключване на граждански брак. Тези декларации сега са ни ги дали. Ние трябва да ги попълним. Медицински свидетелства, валидни 30 дни от датата на издаването. Тези медицински, просто трябва да отидем в някоя лаборатория, доколкото разбрах, или при личен лекар, макар че личните ни лекари не са в София. Да. Така че по-скоро в някоя лаборатория ще кажем да ни направят такива изследвания. Това предполагаме някакъв пакет. Да, ето трябва да запознаем малко повече. Не съм много на ти. Фактура имаме я. И някакъв документ от нотариус, който всъщност това е само за някакви... Не разбрах тук аз. Ами това според мен е... Чай да прочета. Документ от нотариус за избран режим на имуществени отношения. Това е по-скоро, ако искаш да... Ако аз искам да не ми придобиеш моето имущество или обратното, да си подпишем някакъв документ, че... Че това имущество е мое. Да, защото по принцип, когато подпишем граждански брак, вече всичко... Мое става нейно и обратното, доколкото знам. Има някои семейства, които решават. Много често това са мъже, които са с пари и се притесняват жените им след това да не ги прецакат, да не им вземат имуществото и подписват този документ. Тях, да. Да, аз съм чувал някои мъже така да говорят. Така ли? Да, аз нямам такива притеснения. Така че... Няма претенция, че му открадна... Да, абсолютно. Ще ми открадне BMW-то.
Да, представяш се и спушвам без бебето. Ма не наближава. Радостина, помниш ли деня, в който запознахме? Много бързо мина времето. Помниш ли в YouTube беше времето, в което се запознахме, когато бях малка и невинна момиченца и ти ми писа. Много те обичам! И аз теб. Айде хвам да едем, защото аз не съм закусвала. Пропуснахме да кажем нещо важно, освен процедурата сега. С тези вас, които някой ден ще имате гражданство. Да, и се интересувате от това. Сумата беше 62 лева, която сега трябваше да заплатим. Това е стандартната сума. Mm-hmm. Срещу нея получавате съответно тази стандартната музика за... Церемонията. За... То... То не е церемония, церемония точно, но явно има някаква музика. И... Позволено ви е да снимате, в смисъл това което... е към сумата. Което ние, да, малко, ние да, ще направим, да. Някакви баби ме гледат тук. Да, ще светнем това да преминавам през пешеходната. Да. И също така, какво друго беше включено? Ами това е общо. И самия ритуал. И самия ритуал. И самия ритуал, да. Да, ако искате някакви по-специални неща, да ви изнесе там концерт, имате... Да. Съответно някакъв бенд да свири. Имаше различни варианти за различни видове музика, и класическа, групи, да, рок музика. И всяки такива. Но от кисти се плаща допълнително. Да. Да. Но ние преценихме, че това си стандартно нас ни устройва. Така и ще имаме граждански брак. И после сватба. Аз говорих по телефона и през това време Ради ми приготви захапване, пилешко. И аз сега си направих салатка с... домати, царвичка и червено лук. След малко ще се приготвяме да ходим на тренировка, но преди това искам да ви споделя и да ви покажа нещо. Тези от вас, които ме следват в Instagram, вече са разбрали и които са гледали видеото на Ради преди няколко дни, също са разбрали и това е, че започваме отново работа с Jim Beam, за което сме много щастливи и много благодарни, че това се случва. Ще оставя линк в описанието под това видео към видеото на Ради, в което правим анбоксинг заедно за пръв път на пратката на Jim Beam за месец април. Като това, което сега аз ще ви покажа, са любимите ми продукти в пратката за този месец и тези продукти, които най-много са ме впечатлили. Ето така съм ги закрила и сега ги откривам. Ето тук, сега ще ви ги покажа. С кое да започна, с кое да започна. Нека да започнем с от тук, натам. Тази смес е нещо, което все още не сме отворили, но много ме впечатли и съм почти сигурна, че ще бъде много вкусно. Ще ви дам обратна връзка все пак, когато го пробваме. Но всъщност това е протеинова смес. Това е смес за протеинов сладолед. Да, това е правилното, с вкус на ягодка, като в сайта има и с други вкусове, може да ги разгледате. Като всъщност е описано тук отзад на кутията, както и в уебсайта, как се приготвя, какви са съставките му, има калории, макронутриенти. Общо взето, като го пробвам, ще споделя мнение, обещавам, но нямам търпение, вижте колко сладка и красива кутийка. Общо взето, това е продукта, който от всички, които ще ви покажа, не съм пробвала до този момент. Вторият продукт, който ще ви покажа, ето тази смес за протеинови палачинки с вкус на шоколад. Отново има други вкусове в уебсайта. Сигурно имам много видеа в канала за тази смес и тези за вас, които ме следват много време, знаят за тази смес, колко ни е всъщност любима и колко вкусни стават палачинките с нея. Също важи и за waffles, за луфрети. Важи тази смес. Така че просто е страхотна. Отново отзад и в сайта пише как се приготвя. Преминавам към изцяло нови продукти на Jim Beam, които са отскоро и също ние никога не бяхме пробвали до този момент. Ето това мюсли с вкус на бял шоколад и плодове. Ето така изглежда. Честно казано, в началото малко бях скептична, нали, мюсли, да се продава цялостно, да си купя мюсли онлайн или пък да си купя овес снятки. Малко скептично настроена, но е много вкусно. Има ситни парченца бял шоколад, има плодове, овес снятки. Общо взето е наистина много вкусно и различно мюсли, което до този момент не бях яла. След това преминаваме към ето тези протеинови кукита, протеинови бисквитки, като тази е с боровинка, да, добери, боровинка и бял шоколад, а ето тази е с шоколадови парченца. Ако трябва да избирам, бих избрал тази, защото знаете, че обичам много повече шоколад, след бял шоколад, в смисъл черен шоколад, отколкото бял шоколад. И са много меки, как да кажа,
тази шоколада е супер засищаща, цялата бисквитка е 75 грама и има 230 калории, 35 грама въглехидрати, 15 грама протеин и 8,6 грама мазнини. По-добре от стандартните кукита и има по-високо съдържание на протеин и са много, много вкусни. Преминаваме към ето тези две масла, които отново са с по-високо съдържание на протеин, като едното е лешниково, а другото е милки. Това бих казала с бял шоколад. Може да видите как вече от това сме хапнали доста стабилно количество, за разлика от това, защото това ни е фаворит до този момент. И последното нещо, което ще ви покажа от нашата пратка, общо взето това са 1, 2, 3, 4, 5, 6 продукта от пратката, а пък във видеото ще видите, че има още много други продукти, които ви показваме там. Ето този продукт, протеинов чипс. В смисъл, протеинов чипс. На Джим Бим. Ето така изглеждат, като този е с паприка, а този е с морска сол, но бих предпочела този с паприка, ако трябва да избирам един от двата. Не, че този не е хубав, но този ми доставя по-голямо удоволствие да го хапвам. Така че това са продуктите, които така имах желание да ви покажа и да ви запозная с тях малко по-подробно. Ще оставя линк долу в описанието, отново към сайта на Jim Beam и може да разгледате останалите продукти, които предлагат. И ако решите да си поръчате каквото и да било на марката Jim Beam, Beast Pink и Vana Vita, може да се възползвате от моят промокод за отстъпка DRUMEVA5, за да спестите 5% от вашата поръчка и да подкрепите това, което правя. Ради също има код за отстъпка RADOSTIN5, също може да използвате и неговия код, но не може да използвате двата едновременно. Т.е. трябва да изберете само един код за отстъпка. Споделили сме ви преди, че ще си направим много скоро общ код за отстъпка и ще може директно да подкрепяте и двамата само с един код за стъпка, така че не остана и до това съвсем скоро ще се случи. Ние ще се приготвяме за тренировка, защото започва да става късно, искаме пълно време да се приберем, за да по нормално време да вечеряме. И така. Искам и тук да благодаря на всички за позитивната обратна връзка, милите коментари и съобщения, които ни изпращате относно възобновеното партньорство с Jim Beam. Наистина много се радваме, че отново започваме работа с тях и сме щастливи, че вие толкова много ги харесвате и всъщност много от вас ни споделиха в Instagram, че са ви липсвали Jim Beam, това да ни виждате с тях, с техните продукти, да имаме код за отстъпка в техния уебсайт и като цяло да споделяме неща за тях. И затова сме и супер щастливи и благодарни за всичко, което се случва. Днешната тренировка и първата за седмицата е за цяло тяло. Доста е вълнуващо, тъй като днес планирам да вдигна 100 кг на хип тръста. Тренировъчният ми сплит в момента е следния. Понеделник цяло тяло, сряда долна част, петък горна част и събота отново долна част. Общо 4 тренировки за седмицата с акцент върху долната част и по-скоро лутеуса. Смятам един от епизодите да бъде главно насочен към тренировъчната ми програма и да ви покажа по-подробно всяко едно от упражненията, които правя в момента, защото знам, че главно за вас, дами, би било доста интересно и полезно. Първото ми упражнение, както вече наблюдавате, е хип тръст, като правя възходяща пирамида. Т.е. на всяка серия увеличавам товара, който използвам и намалям повторенията. При първата серия направих със 77,5 кг 12 повторения, като тук диапазонът повторенията ми е от 10 до 12. На втората серия направих с 87,5 кг 10 повторения, като диапазонът тук беше 8 до 10 повторения. И момента на истината 100 кг на третата серия за 6 повторения, като диапазонът тук ми е от 6 до 8 повторения. Много съм щастлива, че успях да вдигна тази тежест. Последният път, когато ги вдигнах, беше преди около година и половина. Сега обаче мисля, че ги вдигам с доста по-добра форма от преди и също така преди тези 100 кг съм направила още две работни серии, а преди около година, когато правих с 100 кг, беше като първа серия и бях по-свежа. За сега не променяме нищо по тренировъчната ми програма, тъй като успявам да прогресирам добре и на този етап 4 пъти тренировки седмично ми идват доста по-добре от 5, така че ще продължа по този начин за сега. Старая се да включвам и кардио след тренировка, а в нетренировъчни дни от залата да имам повече движение и да правя кардио дома. Относно калориите и макронутриентите, които приемам в момента в тренировъчни дни, са тези, които в момента виждате на екрана. А в нетренировъчни дни разликата е само във въглехидратите, които са 120 грама.
година с брат ми решихме да се опитаме почти да не намаляме калориите, а да създадем дефицита от допълнителна физическа активност, тъй като аз наистина не се движа кой знае колко много и при мен това е възможно, а и нямам чак толкова много подкожни мазнини за сваляне. И ако мога да свалям на по-високи калории, ще бъде супер. По принцип е по-лесно да се създаде калорин дефицит, като се намали храната, и това съветвам повечето хора да правят. Просто ние сега ще опитаме да намалим съвсем малко калориите от храната и да увеличим активността ми, което ще създаде допълнителен енергоразход и вероятно ще ме вкара в по-голям калорин дефицит. Когато започнах свалянето на килограми, крачките ми средно бяха по 3000 до 4000 на ден, а сега постепенно ги вдигаме и съм достигнал до около 6000 на ден, като искаме да станат поне 10 000 крачки на ден. Откакто се движа повече, се чувствам и по-добре, така че определено ви препоръчвам да се опитате да вдигнете дневните си крачки. Също така включвам и почти след всяка тренировка кардио, както казах, и от време на време правя кардио в домашни условия. Повече за това как върви свалянето обаче ще говорим в следващите епизоди. И тъй като лятото е съвсем близо и знам, че много от вас искат да подобрят начина, по който изглеждат, в онлайн тренерската ни програма се освободиха няколко места и ще се радваме, ако сте над 18 години и сте наистина сериозни относно своята промяна, то да се свържете с нас на имейла, който в момента виждате на екран. Ще ви споделим какви са условията за съвместната ни работа и как бихме могли да ви бъдем полезни. Ще се радваме да работим заедно по пътя на вашата трансформация. Сега е време за вечеря, като ще си направя една много бърза и лесна рецепта, която бях видяла от TikTok преди доста време. За целта ще ми трябва една тортила или лаваш, като този лаваш е с спиролина и с панак, нали така беше? Mm-hmm. Само че не ми хареса особено, затова може би няма да... Да ми малко странен вкус има. Да, няма да го повторя най-вероятно. Като малко кофти го изрязох, защото трябва да е по-малък, доста по-голям е лаваш от тортилата. Също така 3 яйца, които ще разбъркаме и сега тук. И бекон, 2 или 3 парченца. Сега ще видим. Сега разбъркваме яйцата. След което тя ги слагаме на тигана. И след това ги сипвам върху тигана. Върху намазнен тиган, както видяхте. И сега си правя така като палачинка. И изчаквам да се запече малко, след което това, което ще направим, ще сложим тортилата отгоре. Но ще видите след малко. И оставам така за малко. И сега това, което трябва да направим е да го завъртим така като палачинка. Да го завиеш, да легне да спи. Лека на още. И по принцип го завиват на още един път, само че не знам дали ще се получи, защото тортилата е много, защото е такава хрупкава някакси вече от няколко дни. Но така. Се получава. Пробваме и почти се получи. Ето така трябва да изглежда. Поне от TikTok изглеждаше по този начин. Не може да знам. Липсва малко сол. Менеджер може да знам. Като вие в тази рецепта може да си добавите и нещо друго по ваш избор. Например, моцарела също ще стане много вкусно. Или настърган кашкавал. Или предполагам и с други неща ще стане вкусно. Не съм пробвала, но... Общо ето стандартите неща, с които си правите омлети. Също ако сложите спанак, пак ще стане готино. Така че може да разнообразявате. Хапнах хубаво, чух се с родителите ми и е време да приключвам този влог до тук. Надявам се да ви е било интересно, да ви е харесал този влог. Ако е така, знаете, ще съм ви благодарна, ако цъкнете палец нагоре на видеото и се абонирате с канала ми с камбанка, за да не пропускате останалите видеа, които предстоят. И разбира се, за алгоритъма на YouTube, за да може съдържанието, което качвам, да достигне до повече хора. Също може да оставите коментар долу под видеото, какво би ви било интересно да виждате като видеа, като съдържание, като контент от мен. Ще съм ви благодарна за тази информация, ще ме улесни така доста за бъдеще. И това от мен, ще се видим съвсем скоро в следващото видео.